Казвам се Цветомира Мирославова Маринова, уча в основно училище Васил Левски, град Ботевград и ще ви изпълня България. Защо е слънцето, ако не грее на българската хубава земя? Защо е вятърът, ако не пее в разцъфналите пролетни жита? Аз мога да обичам и да страдам, и мога да очаквам радостта, но никога не мога да престана да обичам теб, българска земя. Прекланям се пред твоите герои, най-светлите ти горди синове. Пътеката хайдушка все ме води към твоите бунтовни хълмове. Аз не искам друго слънце да ме грее, на мен ми стига радостта, защото тук само за мен славя пее и тук ще се превърна в трева. Аз мога да обичам и да страдам, и мога да очаквам радостта, но никога не мога да престана да обичам теб, българска земя.